И надявам се да не лагва. В смисъл, нали се тая. Аз съм Рейвънс, Мадафлика. Завърнах се пак с епизодите на Seven Days. И не съм снимал доста отдавна. Така. Всъщност се опитах един, нали, така, опит да направя един клип сега. Обаче нямаше звук на микрофона ми и, нали, фелнах. Сега тук трябва да тичам. Свикнал съм с това на Minecraft, честно казано. Това са? Орен. Ето тук. Окей. Окей, тичай. Как беше за тичането? Да, ето. С шифта. Мисля, че по-бързо тичам. По-бързо. Тук ли беше? Не. Бързо! Мисля, че трябва тук са. Тук. Бързо. Взимай се! Тейба, майки ти. Няма да псувам. На кой му покажеш, ще псувам, така. Ох, са вече на лаки, окей. Картинки. Честно казвам съм забравил доста какво трябваше да се прави в това тук. О май гад, аз обикалям в кръг. Тук има нещо. Още една вазичка. Супер. Стайчка. Ясно. Дай да си седна на стола по-добре. Седни на стола. Кърво влегло, ще умра. О, боже. Къде? Какво? Къде да ида, бе? Къде? О, да! Ето гледам тук. Какво? Да, съвсем някаква стая. Знам какво ще стане, само че няма ви казвам. За да изненадам. Само нали като казват нещо, ще го превеждам на български. Сега съм въгъла на някаква стая. Добре, какво е това, бе? Но ме чудно, тази стая за какво е? Ти го намери. Браво. Това е стаята. О. Стаята на сам. Окей. Като не си мърдам мишката. Какво това не го разбирам? Окей. Бележка. Бързо. Отвори се чете. И с тайминът. И така, хора. Това беше от мен, аз съм Ревълс. Да ви е харесал новия епизод на Seven Days. Може би ще правя нещо на Minecraft, не знам. Ще видя. И да. Тук е по-различно, като се събуждам. Но това ще бъде в следващия епизод. Надявам се да сте го харесали, абонирайте се и чао. Чао. Добре, за какво никога не си тръгвате? За какво? Махайте се, бе! Ейшу! Това е моята стая. Добре, верно. Чао.